Само 3 месеца след като си заложи амбициозната цел да достави на Украина 1 милион от необходимите и боеприпаси, Европейският съюз върви уверено по пътя към нейното постигане, заяви председателят на комисията Урсула фон дер Лайен. Тя отбеляза, че до момента Киев е получил над 220 000 снаряда, както и 2000 ракети. Подкрепата на Европа е дългосрочна и в този контекст трябва да се помисли за реално увеличаване на производствения капацитет, заяви премиерът Николай Денков и отбеляза, че това е от огромно значение за българската армия. Това, което е важно за нас, е, че това засяга и българската военна промишленост. Тези инвестиции, които ще се правят в Европа за повишаване на капацитета, част от тях биха могли да бъдат и в България, ако ние сме достатъчно активни. Така че една от задачите на министър Тагарев и на министъра на икономиката Богданов ще бъде да работят по тази тема. По повод включването на страната ни в общите европейски поръчки за боеприпаси, Денков подчерта, че все още не се знае дали и кога ще се случи това, но оцени добрата възможност за инвестиции в отбранителната индустрия. Ние направихме заявка да се включим, но там нататък има процедури, има процес, при който да се каже, вие участвате. Този процес не е завършил. В икономическата сфера беше отчетено общо стабилизиране на блока и понижение на цените на енергийните източници с 80% спрямо миналото лято, като при газа понижението е дори 90%, отбеляза фон дер Лайен. Председателят на съвета Шарл Мишел на свой ред призова за допълнително задълбочаване на сътрудничеството в рамките на единния пазар. Лидерите са единодушни и по отношение на Китай, където ще се търси реципрочност. Брюксел иска да гарантира, че в условията на война в Европа Пекин ще съблюдава устава на ООН и го призова да окаже натиск върху Москва, да прекрати агресивната си кампания и незабавно да изтегли войските си от Украина. Единственият въпрос, по който държавните и правителствените ръководители не успяха да се разберат, е миграционната политика, като темата дори не влезе в заключенията на съвета поради липсата на единодушие. Декларацията беше формулирана като изявление на председателя на съвета. В нея беше отбелязано, че Унгария и Полша се противопоставят на предложените мерки за обвързваща солидарност по въпросите на миграцията и настояват за връщане към принципа на консенсус.